Добър ден на всички. Добър ден. Добър ден. Господ да ме порази с гръм, ако помня такава жега. То сякаш не е нашия си сливен, ами пещта, в която дяволите пекат хляба на Сатанаил Горгобашият им. Че ти как го искаш, ме баеш, Леско? Ми, че 8-ят ден на август, ми да не ти богоявление. Ама ти нали си сикнал горе на барите? Шуми си, Барбори, новоселската покрай тебе. Те павицата трака ли ти трака? А пък ти се изпъваш под някоя дебела сянка и си смучиш луличката. Е, на такъв късмет ли е тук, може и фурната Сатанаилова да му се привижда. Бе, свикнал, не свикнал, ама стига господин председателя да не се засегне, с благодарност ще хвърля елека, а? А, какво ще речете, господин Минков? Не, само че няма да се засегна. Ами, приканвам и другите да свалят сюртуците. Чакат на един билюк въпроси. И колкото по-рахат се чувстваме, толкова по-мъдро ще ги решим. Ако господин председателят сам не даде пример. Хайде. Без толкова церемонии, господа. Опа, е така, аз дори ще си хвърли бъдето. Е, сега кома е друг господ. Тъй съм каил и до довечера да чакаме. Всъщност, какво ни... Не чакаме никого. Хаджи Динко ме предупреди, че отива на къде твърдица по свои си търговски работи и едва ли ще сполучи да се върнем до свечеряване. Добре. Ще признае ли решенията ни? О, даде ми пълномощно. Аз да гласувам от него име и дори да го подпиша, ако това е наложително. Ето. Тогава да започваме. Готов ли сте за протокола, господин Икономов? Да. И тъй. Запишете, както си му редът. Днес, ден 8 на месец август, 1878 година, се свика на редовно заседание Общинския съвет на град Сливен. В състав председател Добри П. Минков и членове. Без излишни скромности, господин председателю. Не Добри П., а доктор Добри П. Минков. Един ден, когато се четат протоколите ни, да се знае, че не случайен човек е бил начало на възродение ни Сливен. То, ако помислите, титлата не прави човека. Ама не се, нека бъде вашето. И така, членове господата Панайот Върбанов и като помощник на хаджи господин Данчов. Точно така. Желез Чернев Димитър Карабойчев и член секретар Михаил Икономов. Първа точка за днес е да разгледаме молбата на вдовицата Кера Стаматова за връщане на заграбеното й от Мидюрина на село Сотире Лозе. Разпределение на зърното за посев. И зато е време. Имаме молба от бай Костадин да му се издаде тескере. Запътуване. Имотите на избягалите турци. Решение 1424. Радиопиеса по документи от Цончо Родев. Шечернев. Слава на Бога, избутахме и 23-то. Получена е една интересна просба, подписана лично от господин губернатора. Да, интересна просба. Негово превъзходителство очевидно има голямо доверие в нашата мъдрост и в чувството ни за справедливост. Стига. Защо толкова предъвкане и толкова... Господин Минков, хайде да си я караме право куме в очи, както изобщо е тук между нас. Какво? Негово превъзходителство, господин Иванов, ни обръща внимание, че в Сливен има значителен брой турци, които следва да се
да се ползват от нашето внимание. Някои стари и бедни въобще. Други загубили имот, брашно и друга храна по смутните дни на освобождението. И просбата му е, ние, общинския съвет, да не си затворим очите пред злата им участ и... с една дума да им се притечем на помощ. Помощ. Помощ за турчулята. Допускам, че мнозина не се нуждаят от помощ. Имат си скътано, оцеляло. Но за останалите... Да, господа, пожеланието на губернатора, господин Иванов, е за тези и останалите, които направо гладуват. Сега, нека да сме наясно, господа съветници, за да не излезе сетне, че имало усукваници и недоразумявания. Гласували се тук едно едничко зърно пшеница за гъжвалия Катилин. Мен в тази стая няма да ме видите повече. Ако не губернатора, а царя освободител да дойде на барите да ме калесва. Ясно ли? Запишете. Точка. Страх ме, господин председателю, че повечето сливнали ще разсъждават като бай желязко. И ако им наложим едно подобно решение, може да се стигне до открити несъгласия. До размерици. Разбирате ли ме? Сливналията не е човек, за когото важи Христовата повеля. Ако те ударят по едната страна, ти обърни и другата. А почти не знае човек от нашия град, който да е останал с неударена страна. Да. Да, ще повторя. Може да се стигне до размерици. Дори и ако внимателно разясним на населението нашия човешки дълг ли? Дори. Ако руснаците искат да правят политика, пожалуйста, нека сами да хрантутят гаджалите. От нас да не го искат зер, няма да го получат. Дължа да напомня, че негово превъзходителство губернаторът е руски поданик, но чистокръвен българин, като всеки един от нас петимат. Чистокръвен българин? Който от 50 години не е помирисвал българско. На такъв, ако му разправиш за изклания, бояджик или как през декември, разбирате ли ме, господин Минков, през декември, значи малко повече от преди половин година, бесиха по 20 и повече християни ката ден в Сливен, то такъв ще ти рече, че са масали от 1001 нощ. А то бесиха не янки сиджиите дошли от гората, а най-доверените голенци на падишака. Главнокомандуващ е Сулейман Паша и Садък Бей. Това е верно, доктор Минков. Когато да напусне Сливен, Сулейман Паша заповядал на всяко дърво и всяка стряха по пътя му от конака до махлатата Тармезар да виси по един българин. И когато посвършиха затворниците от Зандана, захванаха да бесят напълно невинни люди, най-случайно хванати по улицата. Ами, щом първенците им бяха такива, съдете каква стока са били долните чинове. Пък за башибозука, хич да ни говорим. А що грабежи бяха? Що пожари? Знае ли, например, господин губернаторът Иванов, че два мои дюкяна, пращящи от стока, отидоха, а? Единия го разграбиха на долските низами, другият се превърна в пепел, когато последният аскер подпали Аба Пазар. Как имате сърце да отваряте дума за стока и за дюкяни, господин Карабойчев? Есенес в ужасиите се затриха до крак цели семейства, кармачета бяха изклани, пък вие сте се закахарили за... Ах, да не беше уважението ми към вашата възраст, аз... Абе, то е лесно на оногова, дето винаги е чакал на една плата. Няма какво да умуваме. Нека председателя да уведоми господина Иван Иванова, че българско жито на турчин няма да се даде и токс. Ако на братушките много им е домиляло за тях, нека да им берат гайлето. Запиши точка. Да, съгласен съм с Вай Желязко. Гаджалите няма да получат нито зърно жито от общинския хамбар, нито педя аба от моята фабрика. А зато и дето няма да губи, да не си струва да си хабим приказките. И без това днес се наприказвахме. Ей на! И нощта хемен дошла. Даскале, я пълни ламбата. Не виждам защо си хаби кибрита. Нали свършихме за това наше съдиране? Кво? Ама вие? Какво правите вие, господин председателю? Накъсвам пет еднакви лищите. И ще помоля всеки един от нас да напише своето да или не.
Разумява се, думата ми е да или не за помощта на бедстващите турци. Ага. Тайно гласуване. И защо, ако смея да попитам? Епа таква церемония не е било до сега в нашите заседания. Та, ще обясните ли, господин Минков? Откак сме се учредили като общински съвет на Сливен, цялата ни работа до сега е била все бошлав. Ще върнем ли кравата на Иван, ще издадем ли билет за пътуване на Драган, ще разрешим ли да открие кафене Петкан и така е с всичките ни 1423 решения. За пръв път, господа, разбирате ли? За пръв път от нас се иска да покажем оздрели ли сме за свободата или сме още зелени за нея. Не губернатора. Той като българин ще ни преглътне такива каквито сме. Трябва да покажем на света. Това е отговорност, господа. Изключителна отговорност. Само по четвърт час ние няма да сме Минков, Карабойчев, Чернев и прочие, а ще бъдем пробният камък на просветена Европа, за да даде тя отговор на собствения си въпрос. Изобщо има ли там нейде в пущинаците на Балканите българска нация? Или то е само сбирщина от полудиваци, които не се ръководят даже от чувството за мъст, а от най-обикновено и най-ниско человеко ненавистничество? Е, хайде да е голям зала, глътни, нали знаеш? Не се обличам в риторика, господа. Поставям тук на масата истината и приканвам да имаме доблестта да я погледнем в очите. Одеве един измежду нас рече, че не вървяло да прилагаме евангелското, ако те ударят по едната страна. Аз ще добавя, че нам даже не приляга по-старото, библейското око за око. Защото око за око, зъб за зъб, все пак предполага някакъв съд и възмездие. Ще се извади окото и зъба не на когото и да е, а на виновника лично. Нас не търсете дълбоко по в низините, господа. Там, където се мрази и се предава наказан не виновникът, не извършителят на дадено злодеяние лично, не дори семейството му, а просто една цяла народност. Не ми възразявайте, че нашето решение не е предаване наказан, господа. Да лишиш някого от залък хляб, то е все едно да го обречеш на бавна гибел. Само гдето по Пилатовски ще се покажеш пред света, като че си на страна от умъртвяването му. Ама това стана наистина. И то обричане на гибел невинни. Не ме питайте за имената им. Не мога да ви назова нито едно. Но че са невинни, в това съм непоклатимо убеден. Защо ли? Ами, по простата причина, че тези хора не са побягнали заедно с виновните за изстъпленията, а са се доверили на своята чиста съвест и на нашата справедливост и са останали по домовете си. А други, дори като са се увлекли по гузните и нацапаните с кръв, сега са се върнали по родните си места, изразявайки готовност да се подчинят на нас и нашия закон. Разбирате ли? Да се подчинят на закона на довчерашната рая. Обясних ли защо предлагам тайно гласуване, господа? Когато от нас се иска да се признаем или да се самоотречем като нация, всеки трябва да допита разума и сърцето си и без страх от чуждо порицание да изрази мнението си. На губернатора ще отговорим само тогава, когато сме в пълно единодушие. Има ли на листчетата ни 5 нета? Значи всички. Да. Той ще значи, че няма да раздаваме храна на гаджалите. Е, това ми е приказката. Но и че сме такива първобитни и варвари, каквито някъде в Европа с охота ни представят. Има ли обаче да? Хитростта ти е твърде плитка, момчето ми. От думите ти стана бели, че на твоето лище ще пише да. И тъй като трябвало да сме в пълно единодушие, ето как само едно да ще се превърне в решение номер 1424. Не така, не така, момчето ми. Нямаш сополанковци на среща си. Има ли и друг от господа общинските съветници да мисли по същия начин? Не точно по същия, но...
Вие сте много млад, господин Минков. Нямате и 25, нали? Или какво навърши? Нашинствата на човека не се мерят според годините му. Господин Минков, който е завършил Роберт Колеж Цариград, след в Брюксел за 2 години е взел 4-годишен курс по правните науки, че защитили докторска степен след това. Мигър е по-малко българин от онзи, който превива гръб на дралото. При това е тук. В родния си Сливен не за да отвори нейде кантора и да захване да трупа пари от знание от ум, а за да бъде полезен на съгражданите си. Аз не само уважавам господин Минкова, но аз го поставям на първо място по ученост измежду всички нас сливнали. Тогава защо ни навирате в очите възрастта му? Защото въпреки учеността му, аз се присъединявам към бай Желязко. Ще рече, отивам срещу неговото предложение. Значи, причината е много проста и няма да отнеме много време, за да ви я изясня. Господин Минков, доколкото помня, вие напуснахте Сливен и Българско в 72-а. Точно така. А, така. И се върнахте преди няколко месеца, когато вече над Панака се вече знамето на Русия. Да. И какво излиза? Че вие също сте видели рубията, но по време на нейните най-страшни, най-диви и най-кървави прояви, т.е. през въстанието в 76-та и през цялата изминала есен, сте били цивилизована Европа. Белгия. Да. Карабойчев, снощи се зачетох в една повест. Много интересна. Ето, по заглавие е Турски паша. Авторът ти... господин Любен Каравелов казва в нея така. Който живее в Турция, той не може да мисли по французски. А, така. Е, тая Каравелова мисъл, аз ще я завъртя наопаки. Значи, не може човек да е бил в Брюксел и да съди зверствата, които Сливен позна в последните 2 години. Та... Помислете за всичко това, господин председател, когато с вашето да ще нарушите единството на нашето не. Разбирам и ви благодаря за всяка изречена дума, господин Върбанов. И за ласкавите оценки на скромните ми дарби. И за доверието в моята доблест при вземането на такова важно решение. Ще се опитам да се покажа достойни за двете. Приемам възраженията и лично аз няма да гласувам. Но, ако между вашите 4 бюлетини има само едно да, в такъв случай решение номер 1424 ще бъде да се отпусне храна и друга помощ на съгражданите ни турци. Само тези, които се нуждаят от тях. Съгласни? Какво съгласни сме? Ама, чакай ли? Има ли изобщо разум в това тайно гласоподаване, а, господа съветници? Мигър не се знае какъв е нашия отговор. И като думам нашия, говоря не само за нас, четирмата, а за всички сливнали. И за всички българи, а? Не. Нека да спазим предложения ни ред. Ви тогава дайте личната, господин Минков. Път на, изписаните ще слагаме тук, в калпака ми. А, така и тук. А, така. Разбърквай ги, че са хубаво. Така. Е, готово. Сега, ето, ще ги разбъркам. А, да видим сега. Да. Не, разбира се. Едно. И още едно не. Как се чувствате, господин Минков? Добре. Трето не. Трето. А, този почерк е, че аз си го познавам. Да. Господ да ме порази с гръм, ако не ме лъжат зъркалите. Да. Коя ли беше тази скверна душа, която ни предаде? Скверната душа съм аз, бай Желязко. Аз написах това да. Защо по дяволите се отметна? Естествено, не съм длъжен, но ще изясня моето да, господа. Вие знаете, аз съм учител. Когато одеве слушах господина Минкова, а сетне застанах с перо в ръка над листчето,
Аз мислено се изправих пред моите школничета. И си представих какво бих им отговорил, ако се случише не губернаторът, а те да поискат съвет от мене. Да отделят ли по залък от трапезата си, за да нахранят турчетата от своите махали и да ги оставят да измрат от глад. И като учител, господа, като български народен учител не се колебах дълго. Защото няма български учител, който да възпитава децата в човекомразие и ненавист към когато и да било. А най-малко задето е друго племенник. А минавах ти за учител-патриот, господин Икономов, който не се задоволява само да отваря очите на децата за знанието, а изгражда от тях и истински родолюбци. Учил съм ги и друго, господа. Че стига да добием свободата си, ние ще скъсаме навеки със средновековните нрави. Ще изградим една държава на равенство пред закона и пред Бога. Държава на просветеност, на търпимост, на християнско човеколюбие. Пак мен ми се стори, че пак вие пръв предупреждавахте за смутовете, които това решение 1424 може да предизвика. Следователно, именно на нас, общинските съветници, се пада задължението чрез разяснение и убеждение да покажем на съгражданите си, че ние всявга сме се стремили към свободата си, а не към физическото унищожение на турската нация. Когато по Коледа на 1870-та апостол основа революционния комитет с нашия град. А, той тогава, господин Икономов, и тогава беше член секретар. И как не беше? Главен учител, възпитаник на цари градския, французски лицей и отявлен патриот. Откъде по-подходящ човек? Абе, то е известно, дякона е знаел да подбира хората си. Ние не въставаме против турския народ, но против турското правителство и уния турци, които го подкрепят и бранят. Това е от програмата на БРЦК. И тогава, господа, в тези страшни години ние не се подчинявахме по-солдатски на Левски централния комитет. Не проявявахме послушание, а приемахме като свое тяхното програмно решение. Защо ли? Ами че ясно защо? Защото и Левски, и БРЦК бяха се умели да ни убедят в правотата си. Тук в Сливен всеки от нас трябва да стане един Левски. А решенията на Общинския съвет да имат стойността на програмата на Българския революционен централен комитет. Напълно съм съгласен с вас, господин Икономов. Тогава... А какво толкова записвате, господин Икономов? Как какво? Вписвам решението за раздаване храна и друга помощ на турците, разбира се. Нали така казахме преди малко? Председателят не гласува, а има ли дори само едно, да? Чакайте, чакайте. Един единствен писал, да. И, но, тие не ги нямаме, драги. Ти, я дай тук, ти трима срещу един и хайде. Нали? Решение 1424, бе, дума да не става, бе, точка, бе. Наистина, имахме спогодба, както го каза одеве господин Икономов. Ама хайде да не бъдем придърчиви. И да видим кой измежду нас е действително за и кой против и от какви подбуди. Точно така трябваше да се подчертае, че само половин година след петвековното робство и декемврийските вандалщини, ние българите от Сливен в името на човещината протягаме ръка за помощ на съгражданите си турци. Моля, господин Чарнев, може ли писалката? Е, благодаря. Така. Гордея се с подписа, който поставих и сега пред всички вас, господа. С него аз дадох моя дан за приобщаването на възродената от пепелищата България към кръжеца на онези цивилизовани държави, които имат за свое ръководно начало не жалката злоба и мъста, а справедливостта, човещината и състраданието. Няма да сте сам. В протокола и пред съда на непримиримите аз ще бъда до вас. И все пак болшинството ви май издиша. Два гласа срещу три. Пък ако броим и хаджи господин Данчо, който се представлява от тук присъстващия бай Панайот.
Аз също ще подпиша. И със срам ще се изповядам пред синца ви, че се червя от предишното ми отрицание. Зажалял съм защо? За Дюкяна и Стока. Е, загуба е, вярно. Загуба на имане, трупано, но не с кражби и далаверия ми. Струт и акъл. Но той все пак е нищо. Някой си там имот и Стока. Ще даде Бог. Отново да ги придобия. Ала заради имот и Стока да се лепне петно върху челото на България. Това аз няма да свържа синето си. Синът ми ще се отрече от мен и баща ми ще ме прокълне от гроба. Ще ви разкажа нещо. Аде, откъде да го започна? Значи, случи се то отдавна, в началото на Кримската война, така че четвърт век от тогава. Тогава господин Минков не ще да е бил роден още, господин Икономов не ще да е ходил на училище, а господин Карабойчев и бай Желязко и да са чували за случката, от Коледа се изстрела из паметта им. То една или две подобни биваха тогива, че и последвалите години. Тъй, бяхме двоица близнаци. Аз по-големият, брат ми Фаралампи, с четвърт час по-малък. Приличахме се. Дори и майка ми си ги стогисни бъркаше. Пък по еднакъв нрав, по обич и привързаност, ще речеш, един човек в две тела. Бяхме към 25 годишни, таман вече стъпвахме на краката си. Имахме си и посъбрано нещо. Той и роднини ни помогнаха, те се хванахме с карабаджилък. Купувахме вълна, ама много вълна и я раздавахме за предене и така не срещу плата. Сетне събирахме готовата аба и по панира я продавахме и топ там, на големите търговци от Стамбул и Измирчи и на купците от войската. Ами не си пистяхме труда и късметът захвана да ни се усмихва. Позамоднахме се, взехме да мислим и за по-големи дела и точно тогава една пролет бяхме отишли нагоре в Балкана да купуваме вълна. И знаете къде? В Медвен, в Градец, в Ичира, в Жеравна. Като нищи. Добра година за добитъка беше, ще рече добре и за нас. Хубава вълна, много вълна, пък и ефтина. Накупихме, ще накупихме. Чудихме се вече къде ще я сместим, като ни я докарат в града. А на връщане... Да, като се връщахме, някъде на джендемите налетяхме на тайфак качаци. Качаци? Бегълци от войската, господин Минков. Дезертьори. Бегълци от войската, ама станали шайкаджи и по друмищата. Направили посия и ние право в ръцете им. Значи съблякоха не дух голо и не разстрашуваха, ама парите малко бяха отишли по сувачиите и селата. И ядосаха си оберниците. Бой, бой, бой! И не е за описване. И накрая, дойде най-страшното. Катилите решиха, че на света не били нужни двама такива еднакви като нас и замислиха да вземат душата на единия. Молби, клетви, сълзи, нищо не помогна. И както бяхме вързани на две съседни дървета, захванаха да ни болят с някакви си техни штури думи. Все едно, кога нашите деца се делят за игра. Ади хвала, глади хвала, ади хвала, глади хвала. Страшният жребий се падна на Харалампи. После? Мигър? Направиха го. Не ми позволиха да отместя очи и ме принудиха. Да гледам. Когато бавно и търти близки.
отрязаха главата. Отрязаха я и я ритнаха надолу в подпаста, като парцален ток. И в този час, господа, не е в тази минута, аз се врекох да отмъстя. Защото те не убиха човек пред очите ми. Даже мой брат не убиха, а половината от мене самия убиха. И аз се заклех в името на Господа Саваота, се заклех да върна същото на гаджарите. Сега, няма да ви разправям как сполучих да се развържа, как голголеничек се върнах до вечера и как добри хора ми помогнаха да намеря главата на брат си, за да я погреба по-християнски, да е видно с тялото да я погреба. След не едва не поводях, месец-два лежах болен и реших да зарежа всичко, да хвана гората и като хайдутин да мъстя. Ама минало беше времето на уно и хайдутуване, дошъл беше краят на вехтите войводина, Димитър Ковачлията, на Бойчо Цеперански, на Пел Боюклията, пък времето на Георги Трънкин, на Вайпана от Китов и още по-малко на хаджията още не беше дошло. Та... Тъй, попреминаха годините, лека-полека душата ми се съвзе от улицата и аз се отказах от хайдутуването. Ала от клетвата за мъст. Нивга не съм се отказвал. Разбирам ви, кръвнина. Те е било и в най-старо, още в библейско време. Не ми се даде сгода да изпълня клетвата си и толкова спозле за мене. А вие какво? Вие искате на ту отгоре да хрантуте същите тези кисечи, които взеха животът на Хараби. Страхотия. Да имаше кола и да намерим онези зверове. Качаците да. Аз също бих дошъл да помогна за отмъщението е. Наспроти годините, дето лежат върху плещите ми, то си ли у мен колкото щеш. Вие имате хубав син, господин Върванов. Гледам го из града и му се радвам. Комай няма още 20, пък какъв левент, ей! И не само едно моминско сърце се разтоптява при вида. А стига да е. Стига. Млад е за момин. А вярно ли е? Така ми се върти из памета, че той пабаджанко още в майчината си отроба. Твърде трудно дошъл на белия свят, а? Какво ти трудно бе, Димитър? Какво ти трудно? Бяхме го отписали, че и майка му варава с него. Ей, едно чудо стана, че оцеляха и двамата. Някой опитен лекар ли подпомогна това чудо, господин Върва? Откъде опитен лекар, бе, Димитре? Ми, тогава доктор Миркович беше напуснал Сливен, пък доктор Планински още не беше дошъл в Сливен. Една баба ни помогна. Ей, Господ да я поживи. Когато другите жени се отказаха, тя вряла и кипяла в бабулето, не се отказа и... Ти го богданчо, да? Ама до ден днешен два пъти в годината я даряваме. На бабин ден и в деня на рождението на моя син я даряваме. Когато правим курбан, даряваме. А, знам, да. Садифеха нам. А. Мъжът и Етхемага. Беше много почтен сарач, държеше дюкян Хачи Махмуд Махала. Аз и него го помня. Каквото и беше, и го помня, бе, господин Карабойчев. Ами, защото техният талах го прибра още преди 2 години. Не, може да има и 3. Пък Комай Садифеха нам е поела нататък. Виждали ли сте я наскоро? Не сте, май, а? Явно по други хора я дарявате на бабин ден. Не е добре Садифеха нам. Влачи крак, устата и малко изкривена.
кумаеща да е изкарала дъмла. Еми, още утре ще проводя жена и Богдан. Той де трябва да ме гледате. А, у дома даже може да я поприбира. Защо, господин Върбанов? Като ви слушах одеве, си рекох, че невя ми се дефекана ме от кеседжиите, дето не заслужават хляб и друга подкрепа. Виждам, стреснахте се, господин Върбанов. Що? Да не би и вие внезапно да се просветлихте, че такива като онези качаци от джендемите отдавна са вдигнали праха на Кадея надолу, а тук са останали хора като Съди Феканъм и покойният Етхем Ага. Разбирате ли ме, господин Върбанов? Ей! Хора! Човеци! Господ да ме порази с гръм, ако не сме с обща Орисия, господин Панайоте. Само, че моята е комай по-страшна. И по-страшна, и по-прясна. Та зато и повече кърви. Което си говорим тука си остава, нали, господа? То, ако помислите, нечестивостта на хорската приказка невя може да вкара човека в гроба, ала не и да го изкара оттам, ама... Абе, с едно слово, не ми се ще една голяма злочестина моя и на фамилията ми да стане сладка лакърдия по кръчми и кафенета, а? Господа, да сте чували, що сполетя дъщеря ми Райна? Не говорих за злополука някак. Не беше ли си удавила в предушлата на Уселската река? Аз посях този слух. Нарочно. За същото. Да не се отваря мръсна приказка. Пък, иначе... Иначе... Значи, миналото лято, когато руските юнаци стигнаха до Железник и поеха назад, аз нали помнех 76-та. Прозрях на къде ще избия работата и още тогас горе в Балкана между Комине и Мочурите, на едно място, което само аз зная, направих скривалище за челята. Ей така да минеш до сами него и да не го забележиш. А в него всичко. И сушина, и кюмюр за огрев, и брашенце, и сланинка, и каче сирене, и сушено месо. И като захванаха зулумите през ноември, аз от спокоен, по-спокоен. Та или иначе казвах си, дори аз да пострадам от тунези побеснели кучета с весовите и челмите, поне моите ще са насигурно. Пък то, какво излезе? Прави се галарите като думат, писано ли? Зер, то наистина се оказа, че било писано. А, още от средата на септември, когато Сулейман дойде в Сливен и се отвори работа на бесилките, аз изведох моите горе. Там преживяха първата вълна на бесенето и съсипиите. След нея и втората вече съдъкбеевата. Просто чуха за тях като за нещо чуждо и далечно. Все едно в Индия станал за медотрес. После, ако помните, в началото на ноември Господ ни дарува кратък отдих. Турците си имаха други гайлета, не се чуваше за бастисвания, бесилки и кланета. И точно тогава моята Райничка... Бай, Бажо Ляско, да не искаш да кажеш, че... Ни колко му е къла на едно 11-годишно момиченце. Домочняло му било за мене, загрижало се било. Има ли на трапезата ми краешник, хляб и бучка, сирене? Жив и здрав ли съм подир онези ми ти тежки дъждове? В името на Бога само не казвай, че е напуснала скривалището и е... Ще го кажа, господин Димитре, ще го кажа. Детето слезе на тепавицата точно на време, за да попадне в гнусните лапи на тайфа Башигузук. Там тъдяваш, нали бяха елитовеяни, Бог знае от кои краищата и не се разбра, ама нравът им, какъвто си го знаете, Сетне, като с тебе, бай Панайоте, увързаха ме като пашкул, а те
пред очите ми на Райничка. На първите двама момичето се бореше. На вторите двама пищеше и ме молеше за помощ. На третите двама само плачеше. Седмия катил май на бездиханен труп. Ще попитате защо аджева пощадиха мене. Знам ли? После? Какво стана после? После? Ай, със собствените си ръце измих детето. Сковах му ковчег, изкопах му гробчето. След той слязах в града и изведох до барите поп Георги Шишата да опее Райничка и да пусне слуха за удавянето. Ето това е. Точка. Не съм се клел да мъстя като байпа на йод. Не съм се вричал да коля наред. Нито искам да живея вечно с омраза в сърцето, но не мога да забравя как онези животни в човешки образ един поди друг върху Райн. Айде, господа, вие всички сте по-учени от мене, узнахте болката ви, както до сега я знаеше само поп Георги. Говорете сега вие, дайте ми акъл и едва тогава отваряйте пак приказка за решение 1424. Чудите се на двоумението, Вай Желязко. За онова, което си преживял, признавам, то е по-страшно от моето. Та за него има само един лек. Око за око. Както го спомнят Библията и господин председател. Аз пък се чудя как възрастта и белите ви коси ви позволиха да дадете такъв срамен съвет. Срамен съвет ли? Даскале, даскале. Ако бяхте на място на Нажелез Чернев, нямаше да си служите с такива думи, каквито ги има само дебелите ви дови. Око за око. Представите ли си какво ще представлява скъпата ни майка България, ако се управлява око за око след всичко преживяно през 500 годишното робство? Какъв хаос! Какви диващини ще зацарят тука? Ами ако бай Панайот е прав. Ако душата ми е жатувала анджък за отплата, без дори аз да го съзнавам. Отплата? И око за око ли? Ако наистина го вярвате, господин Чернев, мога да ви предложа нещичко тъкно за случая. Сигурно знаете, живее точно до турската махала. Една улица ни дали? Срещу прозорците ми всеки ден се вижда едно кадънче. Дори когато не ме забелязва, зърва съл го и без яшмак. Чудно хубаво момиче. Истинска хория от османски рай. Коса като свила, вежди пиявици. Уста нар. И на години ще е като вашата злочеста Райна. 10, най-много 11 годишна. Хайде да скроим някакъв кюлав, да го подмарим някъде и виете го! Какво настръхнахте, господин Чернев? Ще рече човек, че аха-аха и да се нахвърлите върху мен. Абе, как можа да изречеш таква сгнусотия, момче? И не на някой друг, а на мене, дето като погледна назад в живота си, не виждам нито едно петънце, заради което да се черве пред хората и пред света. Аз, простият тепавичар от Балкана, цял живот съм се борил и се боря само за едно.
За правото да живея с вдигната глава. Тогава защо изобщо давате охо на нелепи съвети? Око за око, нали? Ами че във вашия случай то означава само едно. Насилено момиче срещу насилено момиче. Но сутия казахте. И аз съм напълно съгласен с вас. Гносотия ще бъде също, ако пролеете кръвта на някой невинен. Или все едно го оставите да умре от глад. Уж като кръвнина за сполетялата ви зла беда. Пък това за къденчето, както вярвам се досетихте, го измислих. Сложих си за цел да ви набие в очи несмислеността на съвета, който ви дадаха преди малко. Друг. Съвсем друг е пътя, ако наистина се борите за правото да живеете с вдигната глава. И кой е той? Опрощението. Прошката облегчава опростения и възвисява опростителя. Опрощението. Как си го представяте, господин Минков? Като действие, точно обратното на онова, което сте мислили до днес. Подпишете решението. И ни дайте... И ни разрешете от ваше име да дадем глас на жестоката орис на малката Райна. Кълна се в името на майка си. Няма да се намери ниска и презряна душа в Сливен, която да превърне тази орис в кръчмарска лакардия. Кълна се и за обратното. Сливен, България и Европа ще оценят какво достоинство трябва да притежава българинът, за да е преживял кошмара на оня ужасен час на барите. И само 6 месеца подир това да подаде ръка за помощ на довчерашните ни поробители. Господ да ме порази с гръм, ако не сте прав, председателю. Да, сега вземи перото ти, бай панеоти. Вземи ти казвам. И помни ми думата, няма да съжаляваш. Нито аз ще съжалявам, нито ти. Абе, има една сладост, която е по-велика от сладостта на отмъщението. През изпитните и нещастията да останеш човек и българин. Какво пък? Нека бъде вашето. Благодаря ви. Благодаря ви, господа. За нея България. Сега е повторно рождение. Нека доброто име и честа да я съпровождат в новия живот. Светлината на решение 1424 май е достатъчна. А? Театърът представи Решение 1424. Радиопиеса по документи от Цончо Родев. Редактор Ина Вълчанова. Участваха Стоян Пепеланов, Ириней Константинов, Димитър Иванов, Стоян Алексиев и Иван Налбантов. Звукорежисьор Асен Саев. Звукооператор Емилия Станамова. Музикално оформление Пламен Петров. Режисьор Кирил Каменов.